Това е новата сонда Higgs 35, 28 см. Направили сме една модификация на една програмка, която съм е качил в интернет. Тя е на KPG програмката, така се нарича, на базата на втора програма. Направили сме следните модификации. Реактивността сме я намалили, селенсера сме го изключили. Аудио респонс на 4, експерт на 2, ноч, дискриминация минус 6.4, чувствителност 98. Забележете обаче, честотата е 3.8 кГц и ще включим бустер. Ето ви го. Дискриминация минус 6.4, full tones, окей, чувствителност, включим бустер. Така. Сега, трябва да ви обърна внимание, че тук на грунт баланса сме направили на ръчно 88, на експерт грунт ноч, грунт сенс сме дали 8. Вижте, това е със страшно минерализирани павета. Минерализация тук е 88 и е една от най-тежките, които могат да бъде правен тест. Тук не чувам земята по друга причина, че аз съм е фиксирал на 88, но тук съм излъгал земята по друг начин. Ще направим тест, както е ниската чистота, да видим дали ще успеем да фанем с дискриминация следните два предмета. Едното е сребърна пара, а другото е шайба, която измежду другото е подцинкована и често пъти се обърква за цветен сигнал. Нека да стартираме с сребърната монета. Първо, ето това е общия фон. Добре. Слагаме сребърната пара. Слагаме. Стартираме си от тук. Вече не мога да бъда обвинен, че само с едно паве. Ето ви. Това ви е сигнала. Категоричен цветен сигнал. Ето ви тук другите неща. Сега мога още да увелича, но апарата ще стане супер неспокоен. Виждате го, че това е категоричен цвят на звук. Значи на число не бих се доверил, но на звук определено си е перфектен сигнал. Сега на същото място, без абсолютно да правим никакви смени. Значи тук пише Game Power, но знаете, това не е втора програма, това е модифицирана. Да, слагаме шайбата. Пак на същото място. Правиме си теста на празното и ето и го тук, дори отново близко разстояние, просто това е ниската чистота. Искам да обърнем внимание. Тестваме в ситуация с чистота 3.8 и с включен бустер, определено Higgs 35, в този вариант при търсене на сребро и бронз е доста по-добре от предишната модификация. Ето и го на сенс, включен бустер. Сега ще направим един бърз тест. Ако минеме, я да пробваме да видиме на 27 кГц. Говориме отново за това. Мълчи, окей, добре. Мълчи, черния сигнал, мълчи. Така, ето ви го иначе сребърне. Дай да видиме сега. Пак да сложим сребърне, да видим при високата чистота какво ще стане. Значи при ниската чистота нещата още са доста добри. Това е сребърната пара, окей. Слагаме отново. Ето, пак си напомпваме да фанеме някакъв фон. Значи доста по-зле. Затова ви казвам, че ниската чистота на Higgs 35 наистина е пипната. Когато отидете на сенза, след това пак си включете бустера. Ето ви го така, ето ви го така. Вижте вече разликата. Каква е? Ето ви го на 4 кГц. Перфектен. Начинът на ниската чистота определено по-дълбока 35-ичката.